някакви отчаяни опити за спасението, за своето лично спасение, което прави Корнелия Нинова, които за мен са показателни въобще на всичко, което се случваше до сега. Време е наистина да затворим една срамна страница в историята на партията, но и да не забравяме какво се е случило, за да не се повтарят тези неща, които доведоха до наистина едно идейно, организационно, пък както виждаме и електорално катастрофално състояние на партията в момента. От тук нататък трябва да се говори за обединение в лявото, трябва да се говори за нови хора, нови идеи, да се върнем към нашите изконни ценности, за да може да вървиме напред и БСП да се върне на полагащото си и се място като първа политическа сила след време. Смятате ли, че Пенова ще одобри Свиленски за заместник? От тук нататък стъпките са, че трябва да бъде избран на временно изпълняваш председател на партията, доколкото устава повелява, това трябва да е от досегашните заместник-председател. Имате ли представа кой ще е той? Нямам никаква представа, това предстои да се дискутира, така или иначе говорим за временно изпълняваш до провеждане на вътрешно-партийни избор, за избор на нов председател, който надявам се този път ще има уменията и желанието да обедини партията и не само партията, а и лявото в България и да поведе на партията. А това възможно ли е при положение, че тя подаде оставката на цялото изпълнително бюро? След като е подала още във вторник оставка и в сряда или в четвъртък с писмо, с изходящ номер до всички членове на партията, тя вече не е действащ председател и не знам как подава оставката на цялото бюро. Оставката е личен акт, който трябва да бъде направен индивидуално. Ако някой иска от бюрото да го направи, е свободен да го направи. Господин Таков, оптимист ли сте, че днес БСП може да тръгне чисто? Винаги съм бил оптимист и виждате, че аз съм от години оптимист и говоря и видяхте, че по време на местните избори в София успяхме да го направим това обединение. Казах, че то трябва да се случи, разбира се, и в национален план. Видяхме, че това ръководство не беше способно да го направи. Аз съм сигурен, че едно следващо ръководство ще има и желанията, и уменията да обедини лявото. Вие ще се кандидатирате ли? Това в момента не ни е тема. Благодаря ви.